Здравейте, това е Спас и днес ще видим една игра в StarCraft 2 Heart of the Swarm. Аз съм в горния ляв ъгъл, мой противник е в долния десен ъгъл с Теран. Това ще е една доста интересна игра. Моя противник вече си е пуснал Supply Depot и си прави още работници. В същото време моя пилон е завършил и продължавам с работниците. Вече съм на 11 работника. Пускам си Gateway на 11 работника, даже малко ще забързам играта, за да минем скучната част. Той си пуска вече барака на 13 работника, аз продължавам да търся неговата позиция и съм в правилен път. Сега след като сляза с работника надолу, вече ще го видя. От тук засичам неговия работник, следователно той идва отдолу, значи той минава по този път, ако иначе работника му беше по така дигонал от долния ляв ъгъл, значи това предполага, че е в тази част на картата. В същото време той вече е завършил своя лолов. Запушил е, както виждате, картата с саплайите, така че аз не мога да разкрия точно какво прави. Нали, той ще се възползва да не покаже тази ранна рафинерия. В същото време аз съм си направил симулатора, постоянно си вадя газ в момента и аз ще тръгна на... Всъщност даже не знам на какво ще тръгна, но ще видим малко по-нататък в играта. В същото време той си праща мюлята, стимулира своята економика, почва да прави доста маринари в същото време. Пуска си фактори, значи той предполагам, че ще играе доста агресивно тази игра. След като съм разбрал неговата позиция, най-малкото смятам, че той ще предполага, че тук мога да си направя нещо, затова решавам да си пусна. Ето тук един Старгейт, който ще продуцира въздушни единици, за да мога да ги пратя директно най-бързия начин в неговата минерал линия да избия максимално много работници. В същото време аз си правя Gateway Research, пускам си един Сталкер, за да мога да пратя да разхедят да види какво прави. Неговото фактори е завършено, пуска си реактор. Тук той завършва още един реактор, който му продуцира мас маринери. В същото време аз си пускам третия пилон, значи с този става четвъртия. И сталкера ми е почти завършен, пускам си още един гейтвей. В същото време той продължава да прави сериозно маринери. Така. От тази позиция аз си пращам работника, нуждам много маринери и лолов, който ми преча да разкрия. В същото време той вече наспамва мини, значи това е новата единица в Heart of the Swarm за Terran. Също така и хелбатовите, значи хелионите преминават в боен мод и стават с Biological Unit, биологични единици. И значи той ще мръшва с мас маринари и няколко мини, което ако нямате никакъв, значи ако нямаме никакъв детекшен, значи също невидими единици, това може да направи едно огромно поражение срещу мене. В същото време аз реших да си правя изненада, да направя изненада срещу него. Той, ако пратя само един оракъл, нали, той може да го очаква, или може да направи един голям, нали, смисъл няма да направя такъв голям демидж, но два оракъла ще могат да ваншотват един работник директно, което значи, че мога да му избия много работници за отрицателно кратко време и така той няма да може да реагира. В същото време той си е направил вече две мини, доста маринари, значи маринарите му са от порядъка на, не знам, 3, 6, 9, 12, 12 маринара, 15 маринара и продължава да продуцира още. Както виждате, пуска се още две мини, мините му ще станат 6 и той с тази армия вече решава да тръгне на една база да се бие с мене. В същото време аз съм си направил сталкера, направил съм си пион в центъра на картата, за да видя, ако той евентуално се мърда към мен. От тук виждам аз неговите мини и преди да се зарови, успявам да сваля една и изчезвам от тук, защото ще направя много голямо поражение с тези мини, ако реши, нали, да стреля. От тук стреля малко по маринарите и бам, чао един сталкър. Мината, както виждате, има един кил. Той продължава да пушва. Праща още армия да го презащити. В същото време аз съм правил всичките си оракли в минерал линията му, както виждате, и просто това е много голямо избиване на работници, както виждате в момента. 9 кила,
8 кила, 11 кила. Просто говорим за едно избиване на всичките му работници. Значи той няма никакви работници, това е армията, която разполага. В момента той не може да продуцира почти нищо, защото няма пари. В същото време аз имам проблем с защитата срещу тези мини, защото още нямам детекшън, както виждате. Портвам още сталкери. В същото време той успява да продуцира две мини и ги заравя. Трябваше да върна тези три оракала и нямаше да имам никакъв проблем, но не можах да реагирам на време. Те нямат и без това достатъчно енергия, за да детекнат невидимите единици, значи този роботикс беше просто задължителен. Сега тези сталкери са почти обречени. От тук нататък той се опитва да ми щупи гейтвейовете, за да не мога да продуцирам единици, а в същото време аз вече имам детекшн срещу неговите мини. От тук слагам още сталкери. Моите оракли просто избиват, продължават да избиват нали, неговите единици, Unit Loss, както виждате. Аз съм изгубил по-малко ресурси, отколкото той, но икономиката му е просто свалена, на неговата икономика просто е разбита от всякъде. Дори мините да са направили киловете, това няма никакво значение, защото, както виждате, този продължава да прави килове, дори да падне няма никакво значение, защото той почти всичко е изгубил. От тук аз вече, нали, набирам сили и тръгвам срещу неговите мини. И моят обзървър пада. Но от тук аз не знам колко мини има, затова пращам само тези сталкери от тази страна. Виждам, че неговите мини са в кулдаун, всичките му маринари са измрели. Той е просто още два маринари, които нищо няма да могат да направят. Сега той вече просто няма никаква икономика. Каквото и да правите, почти няма никаква икономика и не мога да се справи с това. Аз имам една значителна бройка от сталкери и вече си пускам втората база. В същото време той си вкарва мината, аз не знах, че има още една мина и тя ще направи доста кила просто. И чао, чао, работници. Просто направи 5 или 6 кила само с един стрел върху моите проби, което, нали, нанесе на огромно поражение срещу мене. В същото време аз се връщам да изчистя тази мина, защото тя ще ми прави големи проблеми при добива на кристали и газ. И затова се връщам с цялата ми армия срещу него. Вече тук имам два обзървъра за всеки случай, дори да направи скан да ми убие един от обзървърите от примерно лоша позиция, няма ли да доведе до това. Той е направил и 2 кило с 100, 1 кило с 100, но икономиката ме просто разбита от всякъде. Така, в същото време аз просто тръгвам със своята огромна армия. Той продължава да играе със своята игра на, както виждате, на мини, и той не се променя, играе само на мини, което не бих казал, че е много добре, защото един мортал може да издържи изстрел на 2-3 мини едновременно и няма да умре. Така че от тук нататък вече аз си правя мортали за тези мини, за всеки случай да мога да убира демиджа. И си пращам, нали, сталкерите напред, при положение, че подозирам, че след като неговата икономика беше напълно унищожена и той трябва да си пренаправи своите работници, аз мога да марширувам напред с моята армия. Вече втората ми база е готова. В същото време съм си направил, нали, форч, за да мога да си и пусна канан евентуално, ако тръгне пак. Тук виждам неговите мини, убива два сталкера, но това не е фатално, защото изгубва абсолютно всичките си мини и с 4 марирана той просто не мога да задържи това. Аз тръгвам напред, от тук му чупя supply депота, за да разбила този лалов. В същото време той си слава мините. Може би единствено този обзървър не трябва да седи отпред, защото тези мини трябва да го сложите някъде на холд, далече от мините някъде. Не знам, тук може би, защото, както виждате, направи грешката да го върна обратно и от тук мината просто ще го свали. И това е една грешка, защото това продължава да ме забавя, за да не мога да му марширувам в базата. В същото време аз пращам Immortal вече, в същото време си правя нов обзървър. И от тук вече го компресирам в неговата база, той настъпва с мините напред, сваляме една мина. И от тук той тръгва с своите, нали, маринари малко напред. В същото време аз си пращам Immortal, компресирам го от всякъде, тук си правя един пилон за всеки случай за трета база и си пускам трета база, защото той е компресиран от всякъде в своята база и нищо не може да направи. Подозирам, че няма никаква друга база, защото при избиване на толкова много работници той няма откъде да си намери
толкова ресурси. Тук си прави команд центъра и се надява да тръгне със своите мини. В същото време моят обзървър идва надолу и от тук той ще бъде обречен с това количество маринери. Нищо не може да направи срещу това количество от сталкери. Имам два имморта, които не са добри срещу маринери, но при положение, че количеството на маринерите е супер малко, нямат стим, нямат медиаваци, които да ги хелват. Просто няма какво да направи в случая. Както виждате, че нали мините му просто биха избити като едни мини, които нищо не мога да направят от дистанция. В същото време продължавам да свалям. Един зелот просто пада в цялата работа, но както виждате, той просто се продава вече и от тук нататък бия. Къде беше ключовата част, ще ви покажа. Ключовата част, извинявам се за което, беше когато му избих всичките работници и обърнах цялата игра при неговия пъш. Както ти виждате, е, това беше ключовата част. Когато той маршируваше с неговата армия нагоре, с тази армия тръгна нагоре, аз съм си подготвил, нали, подготвил съм си моите оракли. В същото време той вече ще тръгва нагоре, в същото време аз ще пратя моите оракли надолу. Тук. Той няма какво би могло да направи в същото време. Ето вече имам три оракла и ги пращам просто надолу в същото време. Той праща армията си и от тук, както виждате, аз вкарвам моите три орака в неговата база. Той няма никаква защита. Просто става едно клане на работници, както виждате. Той няма с какво да спре. Те просто тушат от работниците. А той тръгва с армията си нагоре. Може би една огромна грешка беше това да дръпна моите оракли веднага от неговата база, за да не умре нито един и да го пратя на помощ срещу маринерите, значи като презаредят своята енергия да направят нещо. Той реално няма абсолютно нищо. От тук просто трябваше да ги дръпна и да се бият срещу маринерите. Евентуално дори да нямаха много енергия, можех да изчакам да се презаредят. Нали, смисъл за виждам срещу невидими единици 50, така че не е много енергия. Може би ще да е по-бързо, отколкото един обсервер. Мина, ако ви е харесал играта, коментирайте отдолу. Ако искате да ме съпортнете, нали, натиснете бутон на лайк, много ще се радвам. Ще се видим с вас следващия път. Благодаря ви, че ме гледахте.